Здравейте хора! Не! Здравейте хора! Добре дошли в нашия нов влог. Ще ви покажем нашата база. Топ секретна база, никой не я знае. Сега вие ще я знаете. Ето това тук изглежда като обикновено място посред нищото. Но като отидеш тук, виждаш тази пътечка, която води чак до тук. Първо, като дойдете тук, виждате това място. То е разчистено просто така, за да може да си ходиш. Тук е мястото за шпиониране. Когато седиш тук, никой не те вижда оттам, а ти виждаш тях. Ели, виждаш ли ме? Не. Аз теб те виждам. Тук са нашите прекрасни стълби, по които ние не слизаме много често. Аз слизам много често от тях. А по-скоро по тази рампа слизам аз. Запомнете, че това преди беше само храст и всичко беше много зле. След това, за да се качиш, ти е по-лесно по стълбите, затова са направени. Ето. Точно така. Като слезеш долу, има маса с покривка и столчета. Те са 3, защото е за мен, за Ели и за малката ни сестра, която в момента не е тук. Тук е тоалетната. Само не я помирисвайте, че сме правили нещо. След тоалетната имаме чешма, Която не работи много добре. Малко е трудно да се спре. Тук просто ни е свършила водата, обаче когато донесем вода, почва да тече. Ето тук в тази... О, да, това го видяхме от 5 Minutes Crafts. Тук се стича водата и от тук водата отива от тук, а не тук, за да ни наводни цялата база. Тук имаме Кутия пълна с неща. Имаме инструменти! Имаме всичко. Това, четка, Да. ножици за клоните, гребло, лопата и някакви скъсани ръкавици и въже. Имаш предвид канап. Същото. Тук обаче има изоставени къщи. Тук има една, там има една и там също. Но до сега никога не сме ходили там, защото са много страшни и има боклуци навсякъде. Това ни е нашия влог, нашата база. Надявам се да ви е харесала. Забравих да кажа, че когато се качиш тук горе, ето този клон, от него ще завържем въже и от горния етаж ще се спускаме додолу. Поне аз така си го представям. Най-добрата част е, че навсякъде има котки и аз постоянно ги храня. Защо се снимаш от толкова близо? Абонирайте се за канала! Другата седмица ще има много хубаво видео. Абонирайте се с камбанката!